Добър вечер, гледате новините на телевизия Черно море. Аз съм Елена Кирова. В началото вижте акцентите. Варна е сред общините, получили покана да кандидатстват за Европейска столица на туризма. Реалистично е до 2030 година да можем да се движим по втория Спарухов мост, смята главният архитект на Варна Виктор Бузев. Българската православна църква почита днес паметта на свети пророк Илия. Варна е поканена да кандидатства за Европейска столица на туризма. Инициативата ще бъде реализирана за първи път, а амбицията е да стане ежегодна. Това съобщи министър Николина Ангелкова след края на изнесеното заседание на Националния съвет по туризъм в курорта Светите Константин и Елена. Варна е сред общините, получили покана да кандидатстват за Европейска столица на туризма. Това стана ясно след края на изнесеното заседание на Националния съвет по туризъм в курортния комплекс Свети Свети Константин и Елена. Благодарение на инициативата на България и на други страни, разбира се, Европейския парламент прие решение да стартира за първа година конкурса Европейска столица на туризма и така Министерството на туризма има честа да бъде избрано като едно от журите на този конкурс. Аз отправих апел към общините да кандидатстват, за да можем все пак да се състезаваме с всички други градове, които ще кандидатстват в този конкурс. Смятам, че Варна ще бъде една достойна столица за Европейска столица на туризма. Амбицията е инициативата да е ежегодна. Николина Ангелкова увери, че Министерството ще подкрепи всяка българска община, която реши да се кандидатира. Предложения ще се събират до края на ноември. Програмата за туристическа реклама на България за 2019 година беше обсъдена по време на изнесеното заседание на Националния съвет по туризъм, което се проведе в курорта Светите Константин и Елена. За успеха и през тази година съдим от ръста на чуждестранните туристи и приходите от туризъм, които за първите 5 месеца надхвърлят 11%, отбеляза министър Николина Ангелкова. Над 30% повече пътници са пристигнали на летище Варна, допълни кметът Иван Портних. Планът за туристическата реклама на България за до година беше във фокуса на вниманието на заседанието на Националния съвет по туризъм. Неговата лятна сесия се проведе в курорта Свети Свети Константин и Елена. Заложеният бюджет за реклама е около 13 милиона лева, колкото и през тази година. Основните направления, по които ще се фокусираме, са свързани с целевите ни пазари, топ 15, като Германия, Русия, Великобритания, Полша, Гърция, Румъния, Македония, Сърбия, Турция, Италия, Австрия, Франция и, разбира се, перспективните ни пазари Китай, САЩ, Япония, Южна Корея, Близък изток, Индия, които съответно сме включили в анализите на нашата програма. Планират се интегрирани комуникационни кампании на тези пазари, онлайн и дигитална реклама, както и участие в изложения. Според Николина Ангелкова, качествената реклама на страната ни през тази година дава резултат. Над 2 милиона и 300 хиляди чуждестранни туристи са посетили България през първите 5 месеца на годината. С над 11% повече спрямо миналата година. Същият ръст бележат и приходите до май, които са над 1 милиард и 600 милиона лева. Да имаме ръст от около 5% и за този летен сезон, което ако се случи и така оправдае нашите очаквания, ще бъде за трета поредна година и ще ни включи в една от устойчивите дестинации за летен туризъм. Повишение на чуждестранните гости се отчита и във Варна, отбеляза кметът Иван Портних. Статистиката от летището действително за първото 6 месече показва 31% ръст спрямо предходната година. Естествено, това е свързано с навлизането на нискотарифните компании на летище Варна целогодишно и поддържането на 10 целогодишни дестинации. Вярвам, че когато успеем да развием и да промотираме по най-добър начин и възможностите за спа и балнеотуризъм, цифрата до година ще бъде още по-впечатляваща като ръст. Провеждането на изнесеното заседание на Националния съвет по туризъм в Свети Свети Константин и Елена е знак за уважение към най-стария ни курорт в страната, когато честваме 110 години от неговото създаване, обобщи Иван Портних.
Реалистично е до 2030 година да можем да се движим по втория спарухов мост. Това каза за телевизия Черноморе главният архитект на Варна Виктор Бузев. В момента се правят проучвания на терена и се избира типа конструкция. Вариантите са за така наречения въжен мост или за съоръжение аналогично на настоящия мост. Подготвят се проучвателните дейности, които да бъдат показани на екипа, който ще разработва идеята за втория спарухов мост. Проучват се геоложките условия, за да се определи типа конструкция на съоръжението. Това каза за телевизия Черноморе главният архитект на Варна Виктор Бузев. По думите му са се обсъждали варианти за така наречения въжен мост. За целта е бил поканен експертен екип от Италия. Според него е възможно, тъй като в тази част, където е при Казашко, има да се преодолява голямо подпорно разстояние и наистина по-икономичното решение определено ще бъде висяща конструкция. Класическия спарухов мост, който ние всички познаваме, пресича само където е канала. Смятам, че ще бъде по-удачно да е висяща конструкция, но пак казвам, първо трябва да се определят всички изходни данни. Ако бъде избран другият вариант за аналогична на настоящия мост конструкция, ще бъде съобразен корабният трафик и възможността да се пропускат кораби към пристанище Варна-Запад. Което означава, че трябва да е най-малко колкото спарухов мост. Аз лично смятам, че ще се заложи да е с по-голяма височина. Архитект Бузев не се ангажира с прогноза за цената на съоръжението, но даде пример с подобен мост в друга част на света, който е струвал 80 милиона евро. Изграждането на втория спарухов мост е заложен като първокласен път, част от републиканската пътна мрежа. Като цяло това трябва да е ангажимент на държавата, но аз смятам, че община Варна с своя потенциал и специалисти можем да подготвим поне проектната част. Средства за реализацията на мащабния проект може да се търсят и по европейски програми, тъй като трасето е част от трансевропейски коридор. Очакванията са до 2 години да се направят проучванията на терена и избора на тип конструкция, а до 2030 година проектът да бъде реализиран. Подадени са близо 1500 заявления за локално паркиране в синята зона във Варна, която е активна от 12 юли, съобщиха от общинската фирма Общински паркинги и синя зона. По данни на Общинска полиция, само за седмица са установени близо 500 нарушения за неправилно паркиране. Най-често водачите спират по тротуарите. 1481 заявления за локално платено паркиране за живеещи юридически лица в синята зона във Варна са подадени към 20 юли. 33 заявления са постъпили за паркиране тип служебен абонамент за 63 паркоместа, съобщи Младен Иванов, директор на общинската фирма Общински паркинги и синя зона. Той припомни за хората, които тепърва ще подават документи, че се изисква съвпадане на постоянния адрес и на адреса по талона на автомобила. Синята зона във Варна работи от 11 юли и в момента върви едномесечен гратисен период, в който на собствениците на автомобили, които не са заплатили престой, няма да бъде поставена скоба. Глобяват се обаче нарушителите, които са паркирали неправилно. По данни на Общинска полиция от 12 до 19 юли са установено близо 500 нарушения. Съставени са 6 акта и 488 фиша по закона за движение по пътищата. Най-честите нарушения са паркиране по тротуарите и в нарушение на пътните знаци. Забранено е паркирането на кръстовища, включително около Шишковата градинка, тъй като трасето е отчитано от КАТ като кръгово кръстовище. Висока е посещаемостта на музеите във Варна в разгара на туристическия сезон, съобщи за Черноморе директорът на Регионалния исторически музей в града Игор Лазаренко. От чуждестранните посетители преобладават рускоговорящите, по-малко са туристите от България. Миналата година беше една от най-успешните за Регионалния исторически музей във Варна по ръст на посещенията и приходите. И през този сезон тенденцията се запазва. Традиционните туристи, имам предвид чужденци основно и неварници от България. От кои държави чужденци? Трудно ми е да ви кажа, но основните групи, които идват са рускоговорящи, а пък от западните туристи са предимно пенсионери от Централна Европа, Австрия, Германия, които са по тези дунавските круизове, тъй като от дунавските круизове не носят водетни туристи. Директорът на Регионалния исторически музей се оплака и от нелоялни практики от страна на някои от екскурзоводите при посещението на римски терми. Говорят хора около самия обект, но не ги вкарват вътре. И даже така нанасят някои поражения по оградите, които сме наредили там
смисъл ние сме ги сложили, за да ограничим гледаемостта и достъпа, нали? Те съответно ги късат и след това са жалват колко грозно изглеждали термити и така нататък. Вече започна и сезона на археологическите разкопки във Варна. В момента се работи на крепостта Кастрици. Предстоят още разкопки на средновековния манастир Караштеке, местността Джанавара, халколитното селище до град Суворово и в границите на римският град Марцианопол. Днесен археолозите ще се насочат и към Петричкале. Българската православна църква почита днес паметта на свети пророк Илия. Църковният празник е наречен от народа Илин ден. Свети Илия се почита от всички християни като най-големия библейски пророк и заедно с Моисей, като един от двамата най-велики старозаветни мъже. Във Варна храмов празник има църквата свети пророк Илия, божествена архиерейска литургия отслужи варненският и великопреславски митрополит Йоан в съслужение със свещеници от храма и района. Свети Илия е живял през 9 век преди Христа в Древния Израел, почитане от юдеи, християни и мюсюлмани. Бил ревностен последовател на Бога и яростен изобличител на идолопоклонничеството. Успял да привлече мнозина в правата вяра. Един ден пророкът бил отнесен на небето от огнена колесница. Юдеите вярвали, че отново ще слезе сред тях преди идването на Месията. Ето защо, когато след много години се появил Йоан Предтеча, той често бил смятан за върналия се на земята пророк Свети Илия. На Илин ден своя храмов празник отбелязва църквата Свети пророк Илия във Варна. Там божествена архиерейска литургия отслужи варненският и великопреславски митрополит Йоан в съслужение със свещеници от храма и района. Благодарим Господа! Българите почитат Свети Илия като господар на градушката, грамотевиците и светкавиците. Вярва се, че когато той препуска със своите коне по небесния друм, причинява гръм и огън. Заедно с Мойсей, свети пророк Илия е смятан за един от двамата най-велики старозаветни мъже. Десетки варненци, сред които и много жители на район Младост, дойдоха да запалят свещичка и да се помолят на днешния празничен ден. Попитахме ги от какво трябва да не закриля свети Илия. От всичко зло, от кражби, от убийства. От лоши злини да напази. От злобата. Помолих се за здраве на всичките, за мъжа ми, за мен, за внуците ми и за децата ми. И въобще и за цяла България всичките да сме живи и здрави. Аз се моля за здраве и благоденствие на целия български народ. Да има мир и любов, да сме живи и здрави и семейството ми, всички и цяла България. По традиция след службата беше извършен водосвет за здраве и беше осветен рибен оброк. Новините от света. 14 души бяха ранени при нападение с нож в автобус в германския град Любек. При инцидента няма загинали, но състоянието на двама от пострадалите е сериозно. Нападателят е задържан и отведен в полицията. Той е около 30 годишен. На прокуратурата не изключи и версията тероризъм. За сега обаче мотивите не са известни. Районът на автобусната спирка, където е било извършено нападението, е отцепен от полицията. Следват още новини от света. Американският президент Доналд Тръмп е поканил руския си колега Владимир Путин във Вашингтон през есента. Това съобщи говорителката на Белия дом Сара Сандърс. Тя не уточни къде точно ще се срещнат двамата лидери, но отбеляза, че разговорите за организирането и вече са в ход. По-рано вчера Белия дом заяви, че Тръмп не е съгласен с предложението на Путин Русия да разпита американски граждани, а в замяна Вашингтон да получи достъп до 12-те руски хакери, обвинени в намеса в президентските избори в Съединените щати преди 2 години. Френският президент Емануел Макрон не реши да уволни сътрудника си по сигурността Александър Бенала. Той беше задържан за разпит заради нанесения от него побой над млад мъж при помрачените от сблъсъци демонстрации на Международния ден на труда. На видеото от събитията на 1 май, публикувано от вестник Монт, се вижда как Бенала, който е с полицейска каска, влачи жена, а след това бие млад мъж. Говорителят на Елисейския дворец обясни, че Бенала е получил разрешение да се присъедини към полицейските сили при демонстрациите единствено като наблюдател, но той е превишил правомощията си.
Туристическа лодка се преобърна в езеро в щата Мисури. Най-малко 11 души са загинали, съобщи окръжния шериф Дък Рейдър. По думите му, петима са изчезнали, а 7 са приети в болница. Говорителка на медицинския център Кокс в град Брансън съобщи, че сред хоспитализираните има 4 възрастни и 3 деца. Шериф Рейдър подчерта, че причина за преобръщането на лодката е лошото време. Представител на Националната метеорологична служба заяви, че вчера тя е предупредила за опасността от силна буря вечерта в района на Брансън. Скоростта на вятъра в бурята е надвишила 60 мили в час, добави метеорологът. Екипът на телевизия Черноморе очаква вашите сигнали на редакционните ни телефони 052 303 306, вътрешни 121 и 117, както и на имейл адреса ни news@черно-море.tv. Така се разделяме. Спортните новини започват в 19 часа. Приятна и спокойна вечер!